шетал заек от шумата и начекуя лисицата. Радосна, не и се прави муабет, не и се преговаря, дори не, готово, няма муабет, само едва и въздух взима, защото е радосна. Възбудена пичко матер. И аз застану и вика, море, ти шо вака знаеш нещо, на обава нога, на десна нога джа се станала. Вика, чути, не ми се прави муабет, не сака много да дължа, ама въкот, како ме помина синойча, това е нещо страшна работа. Го мразам я, вика, она за тая работа, ама джентлмен човекът се представи, обаво, да ти е мерък со него, разбира. И вие заекот, види работа, аз си продължил, натки, мечката иде. И она иста, за улица се държа вака лода, не знае що да прави, разбира. Шо е работата со тебе? И ти идва лисицата, средна сега пред малци и она не излафа. Чути, вика, истата работа и мене въкот синойче како ме однади, вика, това е, шо да ти причам, шо да ти разправям, вика. Джентламен, го мраза много, беше за никъде, ама ка се представи, но джентламенски, нема муабет. И вие почнал да го копка сега, шо е работата, не знае. Стрил тапо дупът и чека, да ме спие чека. И ево го въкот иде, го усети, знаеш, въкот иде и му вика, добро вечер, зайко. Що правиш?